Нека да е в светлата част на деня, а пък там вече в оная част, дето ще има осветлението, да бъдете в тъмната част. Нали? То това е целта, да можем да обхванем и деня, и нощта, и да може да възснимаме както трябва. В крайна сметка това е важното. Така че тези две дървета ми са любимите дървета, защото преди 30 на години, да не казвам точно преди колко, тук с моята дъщеря сме идвали, сме хвърляли камъни в реката. И фактически на проекта, който беше Чинарите Four Seasons, имаше такива стари снимки и плаката беше направен точно с моята дъщеря в тази гора. Това е един страхотен проект. Не, че си го хваля, обаче обичам тая гора, защото съм генетично свързана с нея. През 30-те години на миналия век баба ми е пътувала от Пловдив до Белащица, за да преподава на учениците. Тя е била учителка и тук се влюбва в местния учител и дядо Стоян, който никой не го помни, защото много рано се е приселял на нивето. И от него не е останала тая любов към тази Чинарина гора. И понеже аз съм пленена от тая гора, исках да я споделя с много хора и започнах с художниците, а след това се появиха и поети, и писатели, и музиканти, и етнолози, психолози, а ето сега ще има и танцори. Ще направим една страхотна акция "Боси по пътеката". Вижте какви страхотни високи стълби ще имаме тук, за да може най-напред да извисиме тази пътека, червената пътека, да извисиме както така се извисяват тези клони на дърветата, които сте си получили в резултат на изсичането на тази гора. Тази гора не е унищожена. Макар и изсечена, тя продължава да съществува. Защото в коренищата на тези дървета се съдържа толкова много енергия, че тя успява тази енергия да даде възможност на млади филизи да се издигнат нагоре и да се получи тази мистична Чинарина гора, която ние искаме по някакъв начин да я покажем, че е възродена. Страхотно. Вързваме и се качва. Румен ще се качи, ние ще стоим тук долу. Коста също много я харесва тая гора, нали Коста? Да. Ти смяташ, че тук има страхотна енергия и това е мястото, където трябва да се състои точно тази акция. И днеска да. говорих с тия хора. Да. Те ми разказаха цялата история, че всъщност гората е изсечена да построят ново училище.
Не съм много сигурна, че е точно Те така. казаха, че за Старите големите хора греди- не казват такова нещо. Така ли? Да. Но се знае общо взето кога е периода. Горе-долу е било около 9 септември Българина винаги 1944 е бил година. респектиран от Да, ако големите за това е... дървета, от Да. мощната сила на гората. Ако за това е изсечена тая гора, Да. нали, това е благородно дело. И мисля, И може би заради това тази енергия е Да. толкова много, че да може да се получи нова гора, която фактически е на мястото на старата гора. Много е респектиращо, че примерно ето от едно такова дърво излизат 17 филиза. Аз съжалявам, Това е страшно исках много. с текста да ти пратя една фотография. Да. Не намерих време. Коя В фотография? центъра на Търново са отрязали един голям чинар. И там ли същия ефект се получил? Там някаква къща, корените Да, събарят и от единия край са поникнали малки зелени ластарчета. Ето и от тук е мисля, почнало така. да. Ето виж тук, даже където имате, някои са отсекли тази... Виждаш ли там? Има един клон, който е сечен. Това беше и много фактически интересно. излизат и Ти го малките. пратя, ама не можах да Да. го заснема, защото става и за плакат. Да, става. Защото той е едно такова Да. голямо... Ти ще го чисто. заснемеш по-нататък, ако ти остане Там така има желание такъв да се паркинг, сетиш. синя зона. аз И затова ли са загледах. го изсекли? Не, бе, Заради паркинга до една къща, коренища, но явно Да. пък е почнало да боледува, защото сърцето му е черно. Да. Но Сега, стълбата направена ли е здрава? Ами надявам се да е здрава тая стълба и да ти е достатъчно висока, при положение, че искаме да извисиме тая червена пътека, колкото се може по-нависоко. Един вид. Целта е точно това, да получим ефекта на това извисяване, на това достигане до духовното. Както тези клони на дърветата са се извисили в височина. И по този начин дават идеята за една голяма духовност, за небето, за светлината, за всичко, което е в онзи нереален свят. А след това тази пътека, след като е извисена догоре, ще я положим върху земята, за да символизираме коренищата, земното, това, което ни свързва с гравитацията, което ни държи, което има от тази енергия, даваща ни възможност да се справяме и с ежедневните проблеми. Идеята е да можем да обхванем и деня, и нощта. Като в дневната част от акцията ние ще направим това поставяне на този червен плат, който е в рамките на 120 метра. Това е наистина една много дълга пътека, върху която ще се случи танцов и музикален перформанс. Харесва ли ви гората? Много се радвам, че дойдохте. Лесно, нали? Еми, то в Белашица няма друга гора, така че здравей. Много ми е приятно, да. Това е хубаво място. Нали? И то такава. Много, много хубаво. И тая пътека, да, виж каква финна екологична намеса правим без голямо посегателство в тая зелена гора с тая червена пътека, която е като пътеводна нишка, върху която са с... Мистична е гората, да. Чудесна е. Да, странна е. Да, да. Поединично, когато са много, те въздействат по по-различен начин. Те са обединени и понеже те са унищожени, но фактически дават... Ами отрязани са. Те преди 68 години са отрязани до дъно. И заради това от тези млади филизи са получили тези интересни. Да. И всяко едно от тях се бори нагоре към височината. Да стигне. И заради това е така. Да, да. Охо! Страхотно! Много се радвам, че имаме посетители от Пловдив. Виж какво хубаво място е, да. Аз понеже отдавна го знам това място и много
се радвам, че вече имаме и други. Здравей, Мила! Много приятно, че сте тук дошли. Здравейте! Много е хубаво. Да. Заповядайте, гледайте, усещайте, защото наистина това е дневната част от акцията. Сега ще издигнем тази пътека, да може да се извиси в едната си част, така че да символизираме това извисяване на... Може, разбира се, да, разбира се, това е идеята. Тук това не са нашите автори, дето участват в тази акция. Вие се знаете с Коста, с Румен. Ще ви запознаете. Това е Румен Читов. Да. Да, тя ще се издигне нагоре, като имаме само една стълба и той Румен си иска сам да се възкачи, така да се каже. Така че да видим какъв ефект ще се получи. Да. Какво чудесно килимче от тези листа, които са окапали. Това го има само в тази гора. Уникално място, уникална кора на дърветата. Аз исках да я споделя тази гора, защото съм очарована от нея. И заради това се радвам, че тази акция ще се осъществи. Много съмишленици се появиха за тази акция Боси по пътеката, която ми се иска да бъде в дневната част на денонощието и нощната част, като обхванем и най-важния опаловия час, когато няма никакви сенки, когато всичко е много кристално, истинско и ясно. И сега първа ще видим как ще се случи тази акция. Върху тази червена пътека ще има музикален перформанс на електрическо пияно от Емил Ламбрев, който е наистина един композитор и уникален музикант. Нищо, нека да се виждат и клонките. Уникален музикант, който идва от Съединените щати, там е работил 22 години и заедно с Милчо Ливиев са направили страхотни концерти. Радвам се и на това танцово студио Пантарей, което значи всичко тече, всичко се изменя. Защото действително и тази гора, и тя се развива непрекъснато. Тя не е унищожима. Така че и това танцово студио, което сме го намерили, и това има защо да се случва. В нощната част на акцията ще направим едно ритуално изгаряне на пластиките на Коста Денев. Когато Коста беше в галерията със своите пластики, му казах: Коста, ти без това ще ги гориш, тези пластики. Искаш ли това да прозвучи ритуално? Да направим един такъв акт, за да покажем в гората как се случва това. Защото както гората е неунищожима, така и твоите пластики ще се превърнат в нещо по-различно. И ние ще направим 3 огъня, които ще се превърнат в жар. На жарта ще дадем тези потъващи пластики, които очакваме да се трансформират в нещо ново, което ще бъде и завършика и началото на нещо, което всички от нас очакват да се случи. Нещо ново ще се появи. Така че надявам се на всички да им бъде приятно. И заради това имаме и допълнителните удоволствия на музиката, на реката, която шумоли, и на хората около мене, които са мотивирани да се случи нещо в тази гора, нещо различно. Ето, вижте тая червена пътека. Тя е 120 метра дълга. Провира се между зелените клони и дава един път, някаква посока, някакво развитие.
Нали това е важното? Това е важното да не го изпуснем момента. Най-важният момент. Музиката на Емил се чува вече. Той свири. Чуваш ли я? Хубава е, да. Ето има помагачи. Ай сега да видим как ще се качи. Пътеката. Пътеката се превръща вече. Пътеката на Свети Илия. Нали така? Четвъртата алюзия. Виж го Иван къде е легнал. Или по-задам. Дайте и аз да дърпам. Още. Тук е страхотно. Още повече. Не може ли повече? Колкото се може по-високо, нали знаеш, че е по-добре? Високо, високо, високо. Много по-високо няма. Добре. Щом рискуваме, толкова да не рискуваме. Трябваше да имаш по-голяма стълба, ако ти е. О! За по-високо. 7 метра стълба. Аванси щеше да е много лесно. Сега няма как да се. Ако беше поставен аванс на това, все ще стане. Сега вече няма как да се дърпа. Трябва оттам сега да го дърпаме. Да, и аз ще държа. Още малко. Не можем ли? Добре ли? И сега какво? Трябва да го завъртам ли това? Държа го. Въпросът е да го държа, нали? Ето това е. Браво! Още малко. Това е. Мирко, снимай тук. Тук не можем ли сега да го вържим? След това ще го вържим. Да, върдай. Само боси се минава по пътеката. Не може иначе. Само боси. И аз тръгвам сега нататъка. Обаче, чао! Айде да ходим да вдигаме другата част на пътеката. Да. Само боси. Не може иначе. Дедо беше яхта. Емо ще го сложим също бос тук. Иначе не може. Такова удоволствие. Сега очакваме да се случи. Ти може и да свириш, Емчо. Ето е другата част на пътеката, която също искаме да я вдигнем. Както Свети Илия се е извисил с неговия огън високо в небето. Затова тук имаме едно събиране на червения плат, на червения огън и на червената жар. И всичко това съдържа толкова много енергия сред тази месична гора, която също е притежател на голямо количество енергия. А от тук се получава страхотно. Погледни нататъка. Виж как се проектират тези стволови на дърветата върху извисената пътека. Чудесно!
Аз да отпусна ли? Пущам. Айде, дърпай тогава. Чакай, че там. Така. Чакай, че оператора ще го... Ще ма трепи ти ли? Ще трепи. Ох, чакай, че виж какво става. Ако искаш още от оная страна да дръпнеш. Тук там. Тя пак се издърпва. Еми, те го направиха. Аз искам ти кажа, тук между дърветата. Така, ела да видиш. Червенкото се вижда нагоре. Те повече не могат да го изпънат. Трябва малко да го издърпаме. Така. Я да видим сега. То пак се дърпа натам. Да, ама пусни го да видиш тук как се събира. Значи там на уния дървета те ще танцуват най-напред. Първо там ще танцуват в дневната част на акцията, а пък тук, когато вече дойде нощта, ще ги пуснем като се стъмни, първо те да танцуват и тогава ще те оставим ти да свириш. Те искаха да танцуват на твоята музика. Да, защото аз им дадах твоя диск, като им казах, че много ми харесва своята музика и искам да танцуват на нея. Така че... Да. Аз имам много неща. Знам, че имаш. Какво не ти харесва тук? Нямам масичка си бил. Там съм ти донесла покривка. Аз на инструмент никога не съм... Както и пепелник. Не, имам много джазови музиканти. Да.
След 5 минутки, нали, може да свалим вече пътеката, да я приземим? След 5 минутки можем ли да приземим пътеката, защото момичетата отидаха да се преобличат и ще дойдат да танцуват? Трябва да бъде там, легнала. Да, легнала трябва да бъде. Дадах напред. Мога само да я отвържа. Всъщност, мога само да я отвържа. И тя ще слезе. Да. Ако я отвържа, нали ще легне? Да. Да пробваме ли с цената? Нали така? След това, което сега се случва тук. Като получиш вдъхновение от сценарите. Ами как, да. Защото те са вдъхновили много хора. Да, съм много доволна, че и това се случва сега, като продължение на проекта. Полагаме пътеката вече на земята, нали, това е земната част. И след малко ще се появят и танцорките. И те ще бъдат там в края на онези дървета, големите, с по 17 филизи, дето имат. И там има най-много светлина в момента.